тамчета, още сме на 15 номер, това е четвърти епизод от NFC Most Wanted. Ние още сме с този Golf 4, който е доста силна кола, зато е 15 номер. Може би, мога да кажа най-силната, нали, от тази класация на 15 номер. В смисъл, ако се отличат другите коли, ще остане на по-назад. Но, така. Предишния епизод, тая мисия я минахме състезанията. Тук пак ще трябва да правим снимка. Тук тези мисии всъщност не ги помня, хора. Когато започна да ги правя, ще сетя. Мисля, че това беше за течение на времето, а тук да се качва. Не знам, може би да е обратното. И тук май, че трябва да се убиваш полицай, не знам. Ще видим, хора, защото малко съм ги позабравил. Така. Ще ли оставя да гледате? Така, интересно я знам. Това успя да раз обяснява 5 часа. Така, видяхте, хора? Той ни обясни. Тоест сега, тая снимка не знам каква скорост иска, но максимално по-голяма скорост трябва да развием, за да може да я минем. Така че аз започвам. Винаги както сте на този път, използвайте от тук до минути по-малко време ще отнем за минаване. Ето, снимката е 15. Точно след 3, 2, 1 и штрак. Ето колко ви бонуса. 4000. Добре. Тая Мия пак иска нещо от мене. Няма да обръщам внимание. Така, колата ни се усили доста. Нямаме и нитро, хора. Това е единствения минус. Така. Няма да е толкова малък епизода и мисля да направим още една мисия. Ще направим още една. Така. Оп. Да. Сетих се. Значи при тази мисия не трябва да убивате полицая. В смисъл трябва да го докоснете, за да може да ви отборява, че сте го ударили. Не да го убивате, защото ще загубите мисията. Така, само не разбрах какво се искаш от мен от другите неща. Да. Значи, това е за колко време май да такова. За колко време трябва да им избягам, това да... Не това, това пък е за такова. За колко време... Я се обърках, хора. Така, както и да е. Сега трябва да ми изтече времето. Да, точно това трябва да ми изтече, за да може да тръгна да бягам. Иначе, ако не ми изтече, няма да мога да бягам и мисията ще е проверена. Така че трябва да ги задържа максимално близо до мен следващите минутки. И оп, докоснахме ли го? Май не. И такова ми. Няма смисъл да го докоснам, защото вече ми взе тази работа. Така, една картинка с полицията и има цифра 5. Това означава колко полицая са за вас, за да ви гонят. Или ако са по-малко, ще станат поне толкова. Бустета, ако ви са пълни на червено, т.е. това означава, че ще ви хванат, арестуват. Това от другата страна, която е с хикс на патрулката, е ваде, т.е. ако им избягате,
Тоест, когато тръгнете да я бягате, то ще почне да се пълни. И ако сте в такова положение, че трябва да направите мисията, гледайте да е някъде около средата на чертичките. Нито да има бустет, нито те вадя. Така. Аз трябва да избягам, хора. Тъй. Аз просто забравих малко. Така, хора. Ето сега. Момента настъпи, трябва да бягаме. Така, мангалите още обикалят зад мен. Всеки момент ще се появят. Максимално бързо опитваме да избягаме, преди да ни фанат, но тия мангасятите са зад нас, така че да. Най-хубавият ход за бягане е тук. Чакайте, хора. Ето тук. Влизате тук. И когато влизате... Опа! Не се удряте. Когато влизате, трябва да цъкнете там, за да може да се ударят, които са зад вас, де. Ето така. Оп! Умира. Ето, виждате колко полицая останаха зад нас. Ето и този патрул сега. Минали бе! Минали бе, чинге. Сега той ще умре. Да, ето видяхте. Така, евентите почва да ми са пълни. Защо? Защото избягах и на мен ми останаха 43 секунди да си мина мисията. Тоест, ако не си мина мисията, манка му както сега стана, ще ме... Код. Мисия провалена, разбирате ли ме, хора? Имам 30 секунди. Оле, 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 по-бързо, по-бързо, по-бързо е! Майче трябва да го бие, не знам. Как да е, ще го бием и сега. Да, ай чинге, идвай. Идвай, боже, 13 секунди. Край, хора, край, май мисията ще е провалена. Не знам, ще ли ме сега... Не! Човек, моля те ни, деве! 3, 2, 1, край май провалена. Не знам. Хора, това изтече, не знам. Така, евентите тук започна за момент да ми са пълни. Ното се едно. Не мога да му избягам на това топчинге. Той е толкова умело. Сякаш карам с патрул, който е наистина голяма работа патрул. Минава от тука, бурсук, минава от тука. Както виждате, тези неща се чупят. Бас, то смина. Това скапан чинге пак е зад мен. Така. Мисля, че епизодът стана доста дълъг, но ми съжалявам, защото е максимално по-добре да ви е интересно и да съм ви помогнал, например, когато не знае сега мисията, да я направя евентуално. Тоест, хора, и аз си я позабравих, защото отдавна не съм играл. Може би една година, откакто не съм играл независимост 5. И някои мисии съм ги забравил, както виждате. Ето, втория вариант е да избягате от полицията. Може би не най-добрият, но ето става. Да, ето. Ето, хора. Сега ще видим дали сме го минали. Да, минали сме го, хора. Ето. Значи, не гледайте да ги правите всичките. Ако ви светне тук тя работи, трите неща, ако са зачеркнати, т.е. което е зачеркнато, значи вече е мината мисията. Те са минати, остава това, но тези ще ги направим в петия епизод, защото сега епизодът стана прекалено натварен, ай съм направил няколко мисии наведнъж, вместо няколко епизода на тези мисии. Нищо, може и другия път да направя още такива 2-3 мисии на един епизод. Мисията продължавам сега така.
не по една мисия, защото става прекалено кратко клипчето и вие трябва да бърникате да чувравите там. Но това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало и чао чао!